Здравейте и добре дошли! Днес ще ви разкажа за една от най-популярните книги на съвремието – „Атомни навици“ от Джеймс Клиър. Това е книга, която може напълно да промени начина, по който гледате на навиците, мотивацията и личното развитие. Ще разгледаме основните принципи от книгата, както и няколко примера, които ще ви помогнат да ги приложите на практика. Ако искате да разберете как малките промени водят до големи резултати, останете с мен. Атомни навици на Джеймс Клиър е книга, която изследва как малките, постепенни промени в поведението могат да доведат до значителни подобрения в живота ни. В основата на книгата е идеята, че ако правим малки 1% подобрения всеки ден, с времето ще постигнем огромни резултати. Джеймс Клиър нарича това принципа на съвкупността на малките предимства. Клиър разделя изграждането на навици на 4 основни закона. Направете го очевидно. За да изградим нов навик, първата стъпка е да го направим очевиден. Нашият мозък често действа по инерция. Затова трябва да създадем среда, която прави желания навик по-лесен за изпълнение. Например, ако искаме да четем повече книги, можем да оставим книгата на видимо място, като до леглото или на бюрото си. Клиър също така говори за използването на подсказки, визуални или времеви сигнали, които задействат определено действие. Един пример за това е, ако искате да започнете да тичате сутрин, можете да оставите спортници дрехи готови преди да си легнете. 2. Направете го привлекателно. Вторият закон е да направим навика привлекателен. Това означава да го свържем с нещо, което ни носи удоволствие. Клиър препоръчва използването на техника, наречена свързване на навици, при която свързваме новия навик с вече съществуващ. Например, ако обичате да гледате любимото си шоу, можете да свържете това удоволствие с нов навик като тренировка. Правете упражнения, докато гледате предаването си и така ще се мотивирате да продължите. 3. Направете го лесно. Третият закон е да направим новия навик лесен за изпълнение. Ако искаме да изпълняваме дадено действие редовно, то трябва да е максимално просто и достъпно. Стасет Клиър обяснява, че е важно да намалим съпротивлението към новите действия. Един от примерите, които дава, е да си поставим цел за минимум 2 минути, да правим даден навик само за кратко време. Например, ако искаме да четем всеки ден, можем да започнем с четене само за 2 минути. Това изглежда достатъчно просто и лесно, за да започнем, а постепенно можем да увеличим времето. 4. Направете го удовлетворяващо. Четвъртият закон гласи, че трябва да направим новия навик удовлетворяващ. Хората търсят незабавна награда. Затова е важно да усещаме ползата от новите действия бързо. Клиър говори за системи на награждаване, малки удоволствия или похвали, които да си даваме след като изпълним нов навик. Например, ако след всеки ден, в който сме изпълнили дадената цел, си позволим да излезем на разходка или да направим нещо приятно, това ще поддържа мотивацията ни жива. Разрушаване на лоши навици. Клиър също така говори за това как можем да премахнем лошите навици, като обърнем 4 закона на Опаки. Ден, направете го незабележимо. Ако искате да се отървете от лош навик, първата стъпка е да го направите незабележим. Например, ако искате да спрете да прекарвате време на социалните медии, можете да премахнете приложенията от телефона си или да ги поставите в папка, която не е на началния екран. Направете го непривлекателно. Намалете привлекателността на лошия навик. Можете да помислите за негативните последствия от действието, което извършвате и как те влияят на живота ви. 3. Направете го трудно. За да затрудните изпълнението на лош навик, можете да създадете бариери. Например, ако искате да спрете да ядете вредни храни, не ги купувайте или ги съхранявайте на места, където трудно можете да ги достигнете. 4. Направете го неудовлетворяващо. Ако не получите удовлетворение от лошия навик, е по-вероятно да спрете да го изпълнявате. Можете да потърсите начини да се възнаградите, когато успеете да избегнете лошото поведение. Пример за успех. В книгата Клиър разказва за британския колоездачен отбор, който е успял да спечели множество олимпийски медали, благодарение на прилагането на принципа на съвкупността на малките предимства. Треньорът на отбора започва да търси как могат да направят дори най-дребни подобрения. От смазването на веригите на велосипедите до регулирането на позицията на колоездачите.
Всички тези малки подобрения, комбинирани заедно, водят до невероятни резултати и правят отбора изключително успешен. Основната идея на атомни навици е, че не трябва да се фокусираме върху постигането на огромни цели от раз, а върху малките, устойчиви промени в поведението, които постепенно водят до значими резултати. Системата на четирите закона може да ни помогне да изградим нови навици и да премахнем старите, като направим процеса на промяна по-лесен и ефективен. Благодаря, че останахте с мен до края на този епизод. Ако ви хареса това, което чухте, не забравяйте да натиснете бутона за абониране и да споделите видеото с приятели, които искат да изградят по-добри навици. Ако искате да чуете още такива резюмета, оставете коментар с вашите предложения за следващите книги. До следващия път и не забравяйте, малките промени водят до големи резултати.